Казвам се Димитър Димитров, на 42 години, незрящ съм от повече от 20 години и към днешна дата работя в Център за социална рехабилитация и интеграция на незрящи хора в София. Тук преподавам информационни технологии, като моята задача е индивидуално, според нуждите, да обучавам незрящите хора, късно ослепели, младежи и възрастни, както и сляпо родени такива, на високи технологии, които дават много големи възможности за справяне с препятствията, които слепотата дава пред хората с нарушено и нулево зрение. Какво представлява работната станция Spark Vision? Това е хардуерно устройство с камера, което се включва в компютър, и софтуерна част, която се инсталира на компютъра. Това представлява хардуерния модул. Разгъва се ето така и така. Рамената са магнитни и това е много лесно да го извърши незрящ човек, както аз, например. Камерата се включва в компютъра, софтуерът е инсталиран и стартиран на ето този лаптоп. Отварям книга с текст, която стандартна книга, художествена литература. Отварям на случайна страница сега и правя снимка. Книгата или документа, който ще снимаме, се подравнява с ето този елемент от камерата, така че да бъде на фокус и желателно е да се снима една страница, за да не се налага да придържаме книгата. Ако желаем път, може и да я придържаме. Приложението, софтуерната част, работи с клавишни комбинации по начина, по който работят незрящите хора с клавиатурата. Изпълнявам клавишна комбинация Insert интервал, Control интервал. Изпълнявам клавишната комбинация Control интервал. Чуваме звук от снимане. Тази камбанка... Горко вам, преситените сега, защото ще изгладнеете. Горко вам, които се смеете сега, защото ще се наскърбите и разплачете. Лука 6, 25. Но казвам ви, че на земята Согонска ще бъде по-леко в съдния ден. Омклакому на тебе. Това е цитат някакъв в книгата. Чухме. Програмата какво направи? Засне текста, който е тук на листа. Камерата го подаде на софтуера. Софтуера го обработи и преобразува го в компютърен текст, който се появи на екрана, и софтуера го подаде към синтезатора за реч на български, който започна да чете текста. Тук има няколко възможности, които може да направим. Те са повече, аз ще покажа само основните. Например, този заснет текст мога да го отворя в Notepad текст 1 и да го чета по обичайния начин, с който съм свикнал много преди този софтуер да съществува. Мога да работя по него по този начин и да го запиша като TXT файл. Мога да се върна обратно на екрана на Spark Vision програмата, приложението. Файл свит. Да отворя файл менюто. Изчисти Ctrl плюс D. Да изчистя текста. Запази като .txt Ctrl. Да го запазя като TXT. Запази като .docs. Като doc файл, като PDF и така нататък. Горкова. Текста продължава да стои на екрана. Мога да заснема втора снимка и да продължа да си събирам текста от различните страници, така че да заснема цялата книга и да си я прослушам и да си я запазя в текстов файл, за да я слушам по-късно. Интересното е, че има връзка с така наречения изкуствен интелект и аз мога да помоля ChatGPT да обобщи това, което е заснето от текста, така че аз да чуя едно резюме на текста. Настрой език свит. Форматиране свит. Влизам в менютата. Режим на работа свит. Имейл свит. Търсене и свит. Влизам в това меню. Обобщаване на текста. Избирам тази опция. Изчаквам да си свърши
работата ChatGPT. Когато изкуственият интелект си свърши работата, получаваме резюме на текста, което се отваря в текстовия редактор под Windows Notepad. Текстът представя две библейски цитати, които предупреждават хората да не се огаждат с временните удоволствия и успехи, тъй като може да последва нещастие и съд. И така нататък. Много интересно резюме. Затварям Notepad и съм обратно в основния екран на Spark Vision приложението. Тук мога да продължа работата си. Камера, настройки за ниско зрение, свит. По текста или да разгледам някои други от настройките, както виждате и чувате. Език, свит. Имаме езикови настройки, имаме опции за камерата. Файл, свит. Имаме език, свит. Форматиране, свит. Форматиране и така режим нататък. на работа, свит. Може да се движим по текста дума по дума, изречение по изречение, знак по знак. Може и да редактираме сгрешените думи и тези, които не са били разпознати коректно. Сега се движа дума по дума. Бъде. По-леко. В. Съдния. Ден. Онкоакумо. Ето това е една странна, недобре разпозната дума. Натискам съответна клавишна комбинация, в нашия случай Ctrl и... Редактиране на дума прозорец. Поле за писане онкоакумо. Ето я. Маркирам цялата дума. Онкоакумо маркиран. По обичайния начин с Ctrl-A. Изтривам я. Празен. И понеже съм чул текста и се ориентирам, че става дума за отколкото, изписвам думата, прослушвам я. Празен. Празен. Отколкото. И потвърждавам Center. Spark Vision Desk Reader. Проверявам пак с четене дума по дума. Ден. Отколкото. На. Тебе точка. Ясно. Редакцията е осъществена. Това приложение, разбира се, има възможност и текста да се изпрати по имейл, да се сподели с колега, с приятел. Има и възможност да си потърсим книги от свободните интернет библиотеки, които да изтеглим и да ги четем директно в приложението. Съществуват и други алтернативни в световен мащаб такъв тип продукти. Разликата тук с това, което демонстрирах, е, че това устройство е възможно най-съвременно към днешна дата. Изпълнено е с най-съвременни технологии и това, с което аз чувствам лично гордост, че този продукт съществува, е, че това е създадено от българи с тяхната фирма, която е стартъп, с много скромни средства и те постигнаха нещо, което надминава продукти, предназначени за незрящите хора, които са на световно ниво.